от официалните мачове, в смисъл повече официални мачове, като се изиграват, съвсем различно от контролите под напрежение. Но пак казвам, и сега каквото и да кажем, мача е утре и трябва да го изиграем по най-добрия начин. Те са с нормален да стрих, Щом те ще атакуват, ни защитаваме. Добре, не е ли проект съперник Емпера 2 гола в Виена? Мисля ли, че ако тук имате до Емпера 2 гола, може ли да направите? Не знаем. Казвам, ни, при нас новата година резултатът е следствие от играта. А ние първо да търсим резултат по всякакъв начин. Може би единствения матч, който играхме за резултат, беше финала и не го изиграхме по най-добрия начин. Така че не може никой един треньор да предвижда какво ще се случи на терена, освен да има някаква представа за противника, да се опита по някакъв начин да противодейства и евентуално по някакъв начин да се опита и да ги надхитрим. Така че тези тяхни два мача ни бяха до някъде пример как може да се играе срещу Рапид. Повтаря го в тези седмици, в тези интервюта, където казах тази седмица последната, че Рапид в тези мачи, които загуби за първенство, владееше инициативата в мача, другият отбор признаваше фаворитизма на този отбор, даваше му инициативата на Рапид и ги изчакаха на контратака. Така ги загубиха. В смисъл не са се представили за мен, гледах ги двата мача слабо, а просто другите отбори успяха да ги надхитрят. Въпреки че един резултат 4-0 е доста тежък, но в двата мача не заслужаваха да загубят, предвид на това, че водиха играта и в двата мача атакуваха през цялото време. Изпуснаха доста положение. Други въпроси? Опасявате ли се, че на някои от играчите и напрежението може да дойде повече, преди това, че доста от тях не са играли в Европа? Това може и в това да кажем, какво си говорим, преди стана с което те? Значи аз точно това не е целта, малко да ги успокоим хората, тъй като с този матч не свършва света. Има и други матчове, казах ги вече. Аз за по-опитните не се притеснявам, притеснявам за тези момчета, които са млади и за първи мачове, особено пък първо в нашия отбор и после и в турнирите. Но който е играл, нали, знае, че първите 5 минути и след това напрежението минава и ако не си чак толкова добре в матча, като говорим психологическа настройка, остава единствено да се повече да разчиташ на физически си качества, да се бориш, да помагаш на съотборниците. Се надявам, в началото още като минете 50 минути си да се оттърсим от тези неща, тъй като с поднапрежение трудно се игра и това ни беше и целта последните дни в тълпи на футболисти, че този матч е, както се казва, бонус за тях да го изиграят. Едва ли някога последните 24 години Беро е имал толкова интерес от към мерите спрямо нас, спрямо отбора. Така че да доставят удоволствие утре в матча, което включва всички неща, да защитаваш, да подаваш. Какво ще се случи, ще разберем по-късно, а има и друг матч, реванш. За футболистите, какво си говорят, не знам. И Фаливал, е един фортайл, че хиляда шпилер от Рапид, Европа ерфаринг хавен, но в Индия, в Европамайстерштафен гешпилен хавен, и дер тренер хат гесагт, че er hofft, dass die ersten 5 bis 10 Minuten genug sein werden, dass sich die Spieler einarbeiten und gut in das Spiel einlaufen. Und er denkt, dass sie die Chancen haben, das zu tun. Колкото да, но мисля, че 5-6 до 8 хиляди ще се напълнят. Не знам, аз с един ваш колега му казах, че като първо домакинство ще е нормално единственото нещо, което е много важно. Такъв мач да не допуснеш гол. Излезна, че искаме 0-0. Не е така.
Много е важно да не се допусне гол, но пък всичко се случва. Така видяхте аз от тези противници, които нашите съперници нали, са в момента и другите отбори в, от нашите представители в Европейския турнир, мисля, че което видях в тези матчове, Рапид е най-класният отбор, с който българският отбор ще срещне на този етап. Така че надявам се и хората интереса не само от Стара Загора, но тук да дойдат да гледат отбор, който нали, има славно минало.